Дружеството на независимите художници е основано в началото на 1920 година със седалище в град София, Царство България. За целта на дружеството ни разказва художникът професор Панайот Панайотов. Това са наистина хора, които се обединяват по творчески възгледи. Нали, те са независими за това, защото те не са ограничени в жанра. Значи там има живописци, портретисти, пейзажисти, но от всички спектри имало хора. Немали са жури, например. Значи от другите дружества някак си имало много подчертано ръководство. През първите години на своето съществуване членовете на организацията наброяват около 20 души. През 1932 година тяхната бройка е 30 души. Сред тях е българският художник-живописец професор Панайот Панайотов. Като започва войната обаче, баща ми е имал поръчки да прави портрети на всички ханове, царе, български. И той отива първо е бил в Македония, в новите земи и след това в Гърция. През 1932 година дружеството се присъединява към Съюза на дружествата на художниците в България, а през 1944 година е включено в състава на Съюза на художниците в България, по-късно преобразуван в Съюз на българските художници.